до едно езеро, край малко гърче в планината. Покрай езерото нагоре се изкачвал много красив път сред вековни борове. Изведнъж пред погледа се откривала прекрасна гледка. Зелени поляни, много рози, чисти улички и прекрасни къщи. В тях живели много-много щастливи деца със своите майки. Някога тези деца били нещастни, защото нямали майки. Но след това ги открили в това прекрасно селце и станали най-щастливите деца. Действително историята на СОС селището край Трявна звучи като приказка. Сред тази красота 12 жени отглеждат и възпитават около 80 деца. На всяка майка се падат между 6 и 9 деца от бебета до абитуриенти. Изоставени, малтретирани, безпризорни, полусираци или кръгли сираци, днес живеят тук при отлични условия с жени, които изцяло са им посветили времето, обичта, ласките и грижите си. Самите майки разказват своята приказка ето така. Първото ми дете беше Добрин, той беше на 2 години и половина. Много плах, много боязлив, почти безпомощен беше на моменти и близо година му беше необходима, за да може да се адаптира и да се почувства, че е в своята къща. А каква беше неговата история, той откъде дойде? Добрин е сираче, майката е починала по време на раждане. И бил е на отглеждане в дом майка и дете Пловдив, след което пристигна при нас. С колко деца пренощува тук за първи път? За първи път сама пренощувах с колежките си. А в началото с едно дете. Първото ми дете, всъщност, вие го видяхте, това е Георги, който вече е на почти 18 години. И тази година ще излезе от селището. Помниш ли кога за първи път чу мамо от тези деца и от кого? За първи път чух мамо от Георги. Интересното е, че първите ми две големи момчета, Иво и който е вече в младежко общежитие в Търново, и Гого, просто веднага ми казаха мамо. Но това е защото те са деца от дом майка и дете и никога преди това не бяха казвали тази дума. И бяха подготвени, разбира се, че ще имат СОС майка. Просто веднага и двамата казаха. А какъв беше този период, в който Гого се опитваше да намери тази дума? Не, той просто веднага го направи. Значи, сега вече организацията е по-стабилна при приемане на ново дете, но първите си деца ходихме с... Ние самите ходихме да си ги взимаме от домовете и първите ни деца в селището, повечето са и от дом майка и дете взети. Но така или иначе го беше настанен от директорката на дома в един санаториум в Кюстендил и трябваше да отидем с директора на дома да го вземеме. И с шофьора на дома, извинявайте, да го вземем. И той познаваше шофьора, говореше с него и той така в разговор му казва: ти знаеш ли коя е тази жена? Така аз вървях тактично отстрани и не се намесвах. И той се обърна и така ме погледна и вика: да, това е мама. Помниш ли си първия момент, в който Добрин беше в ръцете ти? Как ви бяха първите минутки заедно? Ами, специално с него контакта беше много силен, защото той много болезнено ме беше прегърнал и близо 3 месеца буквалния смисъл беше на врата ми. И това беше една от причините неговата трудна адаптация, докато го откъсна буквално от себе си, за да може той да расте самостоятелен и така се почувства и то отделно същество. И лошото е, че все още продължава да е вкопчен в мене, след като е вече на 12 години, би трябвало да е по-самостоятелен.
А ти какво забеляза най-напред в него? Какво най-напред ти хареса в него? Какво прие? Не съм си задала въпроса дали го приемам или не го приемам. За мен той беше едно същество, едно малко дете, което имаше нужда от обич, от грижа. И това съм виждала в него. Може би очите му би. А Руми, тя ти беше първото бебе. Как прекара първата си вечер с нея, първия ден? Не си спомням първия ден с нея, но си спомням, че до година и половина ставах 12 часа да я храня с мляко. Се събуждаше да търси биберона с млякото. И това така ми беше много трудно, защото в 6 часа отново ревваше за поредната порция мляко. Но... Първите и думички, прохождането и... Първата и дума беше попара. И да, след годината така отпразнувахме и първият рожден ден, цялото селище заедно. Направихме и питка и малко след това проходи. През 91-а година 16 жени преминават 8-месечен курс за SOS майки и отговарят на изключително високи психофизически и личностни критерии. Тези жени нямат собствени биологични деца по различни причини и единственото им семейство е SOS семейството. Средствата, които организацията им отпускат, е харчат изцяло за децата и дома, самостоятелно по своя преценка и имат свободата да определят начина на възпитание, на живот и стил в дома. Но свободата свършва горе-долу до тук, защото комфорта и автономността си майките заплащат с изключително строга отчетност за всеки разход от дрехата и обувките до килима и завесите. Огради, бариери и режим няма, но денонощните грижи за 7-8 деца до толкова уплътняват времето им, че за контакти с външния свят почти не остава време. А проблемите при децата никога не свършват. От първото зъбче през уроците в училище до първото влюбване. Единствено помежду си майките и сред децата се радват на топлина и приятелство. В домовете им цари атмосфера на неподправено щастие, което изненадва, а после очарова. И усещаш, че създателят на SOS селищата, австриецът Херман Гмайнер, е знаел много добре как да накара системата SOS майка и деца да заработи отлично. Една от причините, която ме довери в селището, беше желанието ми да имам голямо семейство. А нещо е станало и тази мечта не се е сбъднала извън SOS селището? Ами не, всеки си прави избора. Моят избор беше да съм тук. Какво остави на заден план в живота си? Какво трябваше да... От какво да се лишиш? Всъщност, сега вече след 9 години мога да кажа, че от нищо не съм се лишила. Просто преосмислих приятелствата си. Значи, след много години отсъствие от София, например, аз съм от София, ми останаха най-верните приятели. Затворен ли е живота ти тук? Имаш ли контакти с външния свят? Ходиш ли до града, например? Имаш ли там познати приятели или твои близки, които те посещават, които ти се обаждат? Да. Живота изглежда затворен, защото нашето ежедневие е еднообразно. Вършат се едни и същи работи. Ритъма ни е един и същ, което е уморително. Но вратите на селището и специално на моята къща са винаги отворени за приятели, за близки, за излизане. Не се чувствам като човек, който е затворен. Това зависи кой как си организира живота. Аз лично успявам да си организирам отношенията, така че да се чувствам добре. Вие сте млади жени тук. Не ви ли липсва семейство, в което има и мъж? Има ли някакъв срок вашия престой тук на всички? Възможно ли е в някакъв момент човек да се откаже и да има друго семейство на друго място? Ами, както човек се е направил избора да постъпи тук, така може да направи избора и да напусне. Но това също е много индивидуално. Това, че в семейството липсва мъж, се усеща най-вече заради децата. Но това не е причина да го няма, първо, това семейство. И второ, когато човек направи избора си, той носи и последствията на това. Така че, ако цената е, например, да няма мъж, аз съм я приела.
Ако всичко звучи като приказка с весел край, то началото и далеч не е било такова. Децата, които попадат тук, са с тежки лични съдби и в повечето случаи нямат близки, които да се грижат за тях. Някои не са знали какво е легло и топла храна, а дрехата, играчката и компютърът са били абсолютна химера. Но процесът на подготовка на едно дете за постъпване в СОС селището е бавен и сложен, макар и най-важното е детето да е психически и физически здраво и да е до 7 години. Със съгласието на родителите ли трябва да дойде детето, което има двама живи родители или поне един жив родител? Да, задължително. Един от документите, който се подготвя, е всъщност декларация, в която родителят се запознава с условията на СОС детското селище, а те са, че ние предлагаме една дълговременна грижа за детето. Това не е само временно пребиваване, а грижа, която продължава до навършване на неговите 18-19 години, ако той има качества и примерно бъде прието за студентка, нашата грижа продължава и след това. Имаме и една нова програма, която все още не сме приложили, поради това, че селището ни е младо, то още няма 10 години, до година ще навърши 10, поради тази причина, че нямаме деца, които са завършили, можем да говорим за каква помощ можем да им дадем след завършването на средното образование. И затова ние сме решили тази грижа да продължи така, както едно българско семейство помага на детето си и в този момент. Защото ако сме постигнали много в продължение на години, то резултатът би бил нищожен при положение, че оставим този млад човек на улицата. Затова нашата цел в момента е да го подготвим добре професионално, да има една професия, която ще го направи самостоятелен човек, а до някъде и да можем да му подпомогнем и началото на житейския път в професия и създаване на семейство, примерно като му предоставим или гарантираме заем за получаване на едно малко жилище. Аз искам да кажа веднага, че ние сме част от многото организации, за съжаление, от малкото, които работят успешно в България. Защото има много фондации, много други служби, които се занимават с проблема за изоставените деца. По една официална информация, в България има над 33 000 деца, които се нуждаят от такава грижа. Сами разбирате, че като форма ние не можем да решим проблема на България. Но ние предлагаме, според мен, един добър, една добра форма за отглеждането на тези деца и за тяхното развитие. Ако всички, които имат желание да помогнат на тези деца, го направят с чисто сърце, аз мисля, че този проблем за България ще остане зад гърба ни. И много важно е, според мен, в този момент и държавата по-сериозно да погледне на неправителствените организации, които се занимават с това, защото ако ние днес не се грижим за децата си, то значи не мислим за утрешния си ден. Ако след 10 години тези деца, които в момента са безпризорни или останат на улицата с многото проблеми, които тя ще им създаде в живота, то какво тогава мислим ние за бъдещето си и не са ли високопарни и напразни тези думи, с които говорим за това бъдеще. Затова си мисля, че държавата, наред с въпросите за икономическото развитие на страната, безспорно много важен въпрос, трябва да обърне внимание и върху този проблем за безпризорните деца. Толкова много деца в една страна, която не е воювала за радост, мисля, че не е нормално. В това предаване няма интервюта с децата от СОС селището. Може би не трябва да им припомняме откъде са дошли. Някои от тях почти вече забравят, че са спали по улици и гари. Други са започнали живота си тук като бебета и не помнят друг живот. Да попитам дете от СОС селището дали е щастливо тук, би било същото като да срещна случайно дете, от който и да е квартал, на който и да е град, и да го попитам, щастлив ли си, че имаш майка? Защото СОС селището не е някакъв голям дом с възпитателки, а квартал от истински семейства, като нашите, а може би в някои отношения дори по-истински. Те редовно ме просълзяват с много жестове и с цветята, които ми носят непрекъснато, и с това, че със скромните си лични средства, с които разполагат, никога не ме забравят за подарък, и дори с това, че вече са достатъчно големи
Някои от тях вече се научиха да уважават и личния ми живот, и дори когато съм много уморена, така поемат грижите за дома и му оставят да си починат. Това са все жестове, които му трогват. Мислиш ли, че твоите деца започват да заприличват на теб, например? И всички деца заприличват ли на майка си по характер? Да, и мисля, че камерата ще го покаже най-добре. Какъв тип човек си? Ти как би се самоопределила? Отворена, спокойна, емоционална. Взаимоотношенията какви са между самите деца? Те чувстват ли се близки, действително едно семейство? Мисля, че да. Чувстват се и... Когато говорят за себе си, казват брат ми, сестра ми и винаги има отношения, които се личат, че... При дадени ситуации се личат, че това са взаимоотношения между братя и сестри. Какви, например, ситуации? Ситуациите на ревност, например, много бързо могат да преминат. Големите да защитават малките. Когато с едното попадне в някаква по-екстрена ситуация, другия да му помогне, да си споделят, да делят всичко. Когато хората живеят в една къща и делят хляба, леглото, майката, естествено е да имат и такива взаимоотношения. Спомняш ли си оня момент, в който така усети, че действително си направила семейство, че си създала дом? За първи път го почувствах, когато видях, че децата се бяха сплотили около нещо. И това ми направи най-така... Мен самата много ме впечатли и от тогава вече се чувствам някакси много по-спокойна и по-сигурна. Имаш ли в началото период, в който се питаше дали ще успееш да се справиш? Не, никога и нямало такъв период. Ако майката е спокойна и децата са спокойни. Какво е това, което те кара да се чувстваш майка, действително, тия деца? Грижите ли, проблемите ли около тях? Любовта, освен физическото изразяване, да се прегръщаме, да се обичаме, тя е и отговорност, и грижа, и любов, всичко. Не можеш да се грижиш за едно дете от 10 месечна възраст и да твърдиш, че... или пък да го чувстваш, че не е твое. В това царство на жени и деца на пръв поглед изглежда, че мъжете са рядкост, макар педагозите и психологът, които работят тук през деня, да са мъже. Човек би очаквал сред бебетата и многото майки поведението на всички деца да е силно феминизирано, а те играят и общуват съвсем адекватно и нормално за възрастта си. Директорът има много особена функция в едно детско селище, освен административен ръководител. Той в голяма степен играе и бащинската роля в това, в тези СОС семейства. В смисъл, че директорът е човекът, който представя мъжкото начало в възпитанието на децата. Тук децата чрез директора, чрез педагозите, нали, които работят в екип с директора, също мъже са, да. Могат да бъдат и жени, но мислям, че по-правилно е да има и повече мъже, селищният инженер, който е селищен майстор. Всички ние, мъжете, в тази общност се стремим действително да научим децата и най-вече и момчетата, пък и момичета на това какво е семейството. Примерно, затова и моето семейство е тук. Затова и семейството на селищният майстор е в селището, за да можем първо винаги да бъдем в подкрепа на СОС майките, второ на самите деца и трето, нашите семейства трябва действително да покажат образеца на семейство. Това, към което примерно едно дете ще се стреми след време да създаде собствено семейство, да има деца, да създаде дом, в който да ги отгледа. Така че това е много отговорен момент и задължава много мъжете с поведение в това детско селище. Тревожи ли те мисълта за дните, когато децата ще пораснат и вече ще бъдат далеч от теб? Как ще уредят живота си? Какво ще се случи с тях? Тревожат ме, разбира се, тези моменти. Още повече, че животът е достатъчно труден и сложен. Но затова пък се стремя, както и всички тук, да ги научим отрано да се грижат за себе си и дано да успеят.
Специално аз искам децата ми да израснат спокойни, уравновесени, да намерят някакъв смисъл в живота, да бъдат хармонични личности. А това дали каква професия ще изберат или къде ще живеят, за мен няма никакво значение. Да поддържат самите те взаимоотношения след това с себе си. Но това искам да ги науча. Да ценят хората, които са около тях. Да ценят дребните неща в живота, които могат да им донесат удоволствие, радост. Можеш ли да ми каже всяко от децата какви заложби е проявило, какви таланти, докато е израствало с теб? Ами, естествено, децата са различни. Значи, каката ще започна от нея, тя е на 20 години в момента. Студентка е в Търновския университет. Рая се казва. Тя, например, е спокойна, уравновесена, взема така понякога моите функции, когато съм уморена или съм ангажирана с нещо, спокойно може да ме замести. Когато баткото отиде във Велико Търново, в общежитието, как минаха първите му дни? Търсеше ли те често? Не само първите дни, така първата година за него беше доста тежка. И не само за него. Трябваше да се адаптира в по-голям град. Но вече втората година нещата са, да се грижи сам за себе си трябваше. И за много неща, които вкъщи сме вършили заедно или е вършила мама заедно с помощничката. И за храната си, и за облеклото, и за прането, и за училището. Много трудно му беше. Първите месеци си идваше всяка седмица. Постепенно започна един път в месеца да си идва. И сега вече си идва един път в месеца задължително, а когато имаме някакъв семейен празник, съответно си идва и по-често. Нашите деца след напускането на СОС детското селище насочваме в по-голямата част в младежкото общежитие в град Велико Търново. Имаме деца в Плевен, в музикалното училище, в София имаме едно дете и в Габрово. Младежкото общежитие на СОС ли е? Да, младежкото общежитие е един от проектите на СОС Kinderdorf International. Той е част и продължение на програмата за дългосрочна подкрепа на децата. И е част от СОС детското селище в Трявна. След като навършат 18 години, децата вече имат ли право да правят своя собствен избор на къде да поемат извън СОС селището? Децата имат право да правят своя избор още тук в детското селище. Този избор започва с предложените от нас програми за избор на професия, за избор на професионално или общо образователно училище. Възможност за избор им даваме тук, разбира се, и когато те проявят наклонности, възможности в определена наука, изкуство или просто сръчности в определена насока. Тогава ние подпомагаме това развитие на детето, този негов избор и нашата цел е, разбира се, да направи най-добрия избор. За СОС селището край Трявна наистина е щастлива приказка. Деца, за които животът се очертава като низ от трагедии, са получили своя шанс. Свободата да разгърнат много често неочаквано големи таланти в изкуството или техниката. Групичката за песни и народни танци репетира своята програма за участие на фестивал в Канада само след месец, а грамотите от други участия и фестивали са десетки. В селището растат безброй малки художници, дърворезбари, иконописци и бъдещи компютърни инженери. За доброто здраве на децата СОС Kinderdorf International не скъпи средства и се лекуват дори дребни дефекти като неправилно растящи зъбки. Докато децата се радват на слънцето и ваканцията си, в сградата за гости се събират приятелите на СОС, без които приказката нямаше да може да бъде написана. Преди 53 години сиракът от Втората световна война Херман Гмайнер създал първото селище в Австрия, а в наши дни СОС движението има селища в 131 държави по целия свят. От тогава приятелите на СОС децата празнуват 23 юни, рождения ден на Херман Гмайнер, който направил възможно щастието на хиляди деца.
всички ли те разбраха, когато реши да направиш точно това? Или остана неразбрана за много хора? Важното е, че останах разбрана за тези, които трябва. И получих подкрепата им. А пък тези, които не са ме разбрали, проблема си остава техен. Все пак, имаше много хора, които не ме разбраха, които се опитаха да ме разубеждават. Но пък и може би повече бяха тези, които ме подкрепиха. Твоите близки, лично твоите близки, подкрепиха ли те? Да, и мога да... Много съм щастлива и даже бих искала да използвам камерата, за да им благодаря за това, че и до ден днешен много ме подкрепят. Много се вълнувам, когато говоря за това, но моите родители са баба и дядо на моите деца. Те привързани ли са към тях? Да, много. Много са привързани и дори в момента една от децата ми е в София. Те са се видели с него. Децата ми им гостуват, те идват тук. Сестра ми, която пък е в Добрич, също тя е леля за тях. Всяко едно от децата ми има много изразителни очи. Много, много е красиво. И поначало аз винаги гледам очите на човека. Може би това. Попаднете в някоя топла лятна вечер в СОС селището край Трявна, ще чуете как децата викат от всички страни «Мамо, мамо!», обгръщат майките си с ръчички и влизат в домовете си за вечера, тъй както малки птички се прибират в гнездата си. Тогава ще усетите веднъж завинаги, че тук няма имитация на семейство, а има един истински оазис на любов и топлина. Къщичките светят в мрака, а навън безброй щурчета приспирно припяват онази песничка за щастливите деца, които открили своите майки.